Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща от студиото на наши колеги и приятели Значи, два въпроса, свързани с представянето на Никола Цолов, Иво Георгиев и а, Максим Шкендеров. Се интересуват от това, защо представянето на Никола Цолов в началото на неговото участие в Формула 3 не е на нивото на това, което... Наблюдавахме при него в а, успехите му в Формула 4. Дали просто нещата са различни като ниво на представяне от останалите пилоти, защо и нито една българска телевизия не предава състезанието от Формула 3. значи започвам отзад-напред. Първо, никой не успя да се договори с а, Liberty Media, с Форм, респективно, относно правата за излъчване на Формула 3. Диема, които излъчват Формула 1 опитаха да направят всичко възможно, поискаха им сума, която просто не отговаряше на договора, който тета или иначе вече имат няколко години. Останалите канали също направиха някакви опити, но за сега просто е много трудно да се поиска само Формула 3 отделно. Цената, която беше поискана е невъзможна за в крайна сметка покриване на разходите. Иначе самото участие на Никола Цолов, аз Категорично не съм съгласен, че не беше добро в Бахрейн, защото конкуренцията във Формула 3 е изключително по-силна, много по-тежка от това, което имаше във Формула 4 в Испания. От една страна. А там има много момчета, които са във втора, трета година в Формула 3, познават много по-добре шампионата, разликата в автомобилите е огромна, разликата в организацията на самите отбори е различна. Просто той попада в един много тежък, много различен, нов свят и според мен участието му в тези първи състезания е на много добро ниво. Това, което той самия е сподели, е, че той не повтаря грешките си, че се развива тренировка за тренировка, състезание за състезание. Много е, различна е средата. И според мен факта, е, че той не прави нищо неправилно, е от ключово значение. Нека да изчакаме, в крайна сметка сезона е много дълъг и според мен той те първо ще се развива. Разбирам желанието на много хора, много бързо той отново да показва фантастични резултати, но Формула 3 е изключително тежка среда, много пряко свързана вече с Формула 1. Голяма част от екипите имат абсолютно пряка корелация с Формула 1. Всичко, което се случва в Формула 3, се наблюдава от екипите в Формула 1. И самото участие на Никола с неговите партньори се следи е, от, е, от близо от това, което се случва сега. Имаше и грешка от страна на, отбори, на отбора му в е, Бахрени, специално, или, с оставането на механик по-късно на статуята, решетка, наказания, процедури, които са различни от това, което във е Формула 4. Просто е, бих призвал всички да, да имат малко повече търпение към него, защото талантът му е наистина изключителен, скоростта му е на лице, и той се адаптира състезание след съ, състезание към това, което се случва. Затова категорично пак казвам, не съм съгласен с това, че оценките за представянето му не са добри. Нека да видим как ще се развият състезанията на трасета, които той малко повече познава, защото Австралия е друга вселена. Самата адаптация към времето, към всичко останало е много трудна. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.